И така отново здравейте, мили мои! Значи, ще направим 4 отделни видеа за 4 крале. В случая са извадени при мен 4 дека карти. Като първият, в който хванах, ето го дек. Ето го краля. Ето го цялото нещо. Втория дек. Третият. Любимият ми. И четвъртият. Те са по-разбираеми за вас. Значи, с тези 4 крале ще процедираме последния начин. Да видим какво се е случило първо с вас. Между него и вас. Какво мисли човека за вас и какво би предприел към вас. Това е. Крал Пентакли. Телец, Дева или Козирог. Не забравяйте, че това са общи четения и 4 отделни видеа ще бъдат. Зависи доколко се уморя нощта. Може утре сутринта да продължа с останалите. И така, мили мои. Какво се е случило между вас? Не забравяме, че това са общи четения, нали? Защото се продължава, че на някои съпрузите са починали. И днес. Този човек ви е загубил. Този човек се предпазва от вас. Блокиран е от вас. В смисъл, не е буквален, може да не е блокиран. Просто вие не давате достъп до себе си. Този човек му е тежко заради цялата тая история. Този човек си е тръгнал от вас. Ето ви картите, да не помислите някакви простоти, защото ми писна. Добре. Каквото и да е произлезло, той е губеща страна. В момента е в тежест, отделена от вас, движещ се на друго място, но в същото време този човек показва някакви усещания. Нали знаете? Към вас. Добре. До тук добре. Тръгнал си е от вас този човек с две думи. Вижте, човекът не е искрен, защото виждам, че този човек ви наблюдава по някакъв начин. Всеки знае, помислете, този човек ви наблюдава. Това от негова страна е чиста манипулация. Конфликтен е в момента, но ви наблюдава. И иска действия, но по възможност да не са от негова страна, от ваша. Действия от ваша страна, хора. Вманиачен, болен човек. Човек, който решава, че е справедлив. В случай излезе карта наопаки. Не е наранен този човек, но е обиден. Един вид. Така представя нещата. Добре. Защото има чувства към вас, не може да ви изостави. Не знам какво се е случило между вас по принцип. Има тръгване от негова страна, но този човек се чувства наранен преди това. И мисли, че е прав с постъпката си. Във вътрешен конфликт е, влече го към вас, желая ви. Желая ви
има желание към вас. Да видим, ще има ли действие. Не. Не, хора. Не. Той ви манипулира с това нещо. Няма да има действие. Този човек очаква вие да се проявите към него. И да видим доколко съм права. Да, той е сложил край. Не желая. Очаква ваша проява. Защото знае, че е взаимно. Не е избор. Това са любовниците. В случая не е избор. Очаква обявяване от ваша страна. Доколко съм права, не знам. Това са общи четения. Просто каквото покажат картите, носят обща енергия. Дано го разбрахте. Личните четения протичат по съвсем различен начин. Това е крал Пентакли, вашият крал Пентакли към този момент. От неговите мисли, неговите чувства, неговите действия, всичко от негова страна. А доколко е прав, вие знаете. Защото винаги има друга гледна точка. Обичам ви, хора.